İçinde görmek, ellerim ellerim.
ayları geçtim. Neredeydin paraları söyle söyle, neredeydin dolarları söyle söyle, neredeydin euroları söyle. Ama mamalarımı nasıldır benim inan, inanlarımı nasıl beni hamile yaşama sürdün. Gala, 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 gala
Gelin bize, sobe bari,
klasik yanda. Abi kari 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 canda. Yanda sevda. Sevdim sevdim canda. Şestaysi sonra gelsin bakalım orkestra. Thank you.
Peace.
Thank you.
Evet şimdi de gidiyoruz Patişes ve gelinin annesinin babasını alma. Seven hepsi buyursun Patişes ve. Oh, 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 oh
Oh,
se vive. Afrika tá com copetão, ó dois mari. E se eu já não sou, eu só vou ser o mori. Thank you.
sete gore, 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 kako si skino sete gore. Yeah.
Ana. Ana ana. Bravo. Thank you.
се покажи. Кажи на гаджето, пиче, много ти се спи. Пусти си камерата и се покажи. Кажи на гаджето, пиче, много ти се спи. Аз ще те чакам тук до колата. Тук до колата с тебе да избягам. Аз ще те чакам тук до колата. Тук до колата с тебе да избягам. Ако се раздали татуировка да си направи с моето име, да не ме забрави. Татуировка да си направи с моето име, да не ме забрави. Да, да.
뭐야 봐. 잠깐.
yaptım. Devam. Çok delisin bandeli, paraların deli. Çok delisin bandeli, araban belli. Haydi, haydi Kırsık, sen ise Rabbi. İşimiz var, işimiz. Paraların belli, çok delisin badeli, araban belli.
tutmam mı? Ne o şeferi? Onlar uşak, sen de uşak. Ebrahim, din zakatı düşer sen. Bakın din zakatı düşer götürün. Ben kagire tonu geçtim sen. Bunu diyemem yeter ama ne bu? Ти те купори, да лъжеш ме до
Честен джамак, а една обърза гвизка Герин Граждански брак. Специално и петица, а я сте с най-голямо уважение към младоженците Меачомаха и Бори Огювеис от Чаки и Дай Одат, от Чаески и Дай Одат. Специално и кметица Кангелагана о ритуал. И ек ригате от Яса Одат Туме, окаве ригате от Яса Одат о Рушутос, екта от Ерне. Сонагар Кангелагана о ритуал, Кангелас Кизомангена. Лада Кангелазарас. Здравейте! Ще помоля булката и младоженица да дойдат тук отпред и свидетелите, съответно и родителите на младото семейство. Чамата! Тук е красницата. Обръзвам се, обръзвам се. Ама на нашия чам е. Обръзвам се, обръзвам се. Обръзвам се, обръзвам се. Обръзвам се, обръзвам се. Обръзвам се, обръзвам се. Ти мия, на канал наки, на кате, на манги, на кате, ленги, на кате. Това е рете на кун, а им глазко. Ай, а ни ходя на тебе, а им глазко, на кун. Ай, ти ся. По документите е много супер. Те са по документите, да стоят. А, супер, идеално. Значи, другите, това по-натрудно може да пишат да са набили. Да, аз. Идеално, супер сега. Значи, те са набили. А другите, те е по нашия стил. Константин Йорданов, Сеси и Сеси се отдели на жизнь. Моля за малко внимание, защото най-важни днес са младоженците. Уважаеми кумове, родители и гости, добре дошли на сватбеното тържество на Миглена и Недко. Скъпи младоженци, за да бъде сключен вашия граждански брак, е необходимо пред мен като преддлъжностно лице и в присъствието на вашите кумове, родители и гости, днес да потвърдите официално вашето желание и решение. Затова е необходимо да ми отговорите на въпросите, които ще ви задам. Вие, госпожице Миглена Миленова Йорданова, желаете ли за съпруг Недко Анков Найденов? Да чуя силно. Да. А вие, господин Недко Ангелов Найденов, желаете ли за съпруга Миглена Миленова Йорданова? Да. А вие, кумове, Константин Йорданов и Севдалина Живкова, убедени ли сте, че младоженците много добре се познават и по собствено желание днес са решили да дойдат тук на това място и да включат граждански брак? Да. Да. И аз сега другите кумове да кажат. И другите кумове да потвърдят. Да. Да. След като чух вашите отговори и всички останали тук също, и вземам предвид документите, които сте ни представили в общината, можем да преминем към подписването на акта за граждански брак. Съгласно семейния кодекс, първо ще поканя младоженеца, който ще положи своя подпис на документа.
Много бързо си подписа. Явно много обича булката. Я направи още една снимка, че си сложих ръката, за да може... А сега при мен да дойде кръстника, кума, Константин и да положи своя подпис. Стреляй! Здорово, пай, маги! След като съм видяла пред мен, че всички са си положили своите подписи, и аз ще удостоверя с моя подпис вашия брак. Съгласно Семейния кодекс на Република България, обявявам за сключен и действителен гражданският брак между Миглена и Нетко. От днес съпругата ще се нарича Миглена Миленова Найденова. Уважаеми младоженци, днес е вашия ден, единствен и неповторим в живота ви. Ден изпълнен с най-хубави очаквания и много изненади в съвместния живот, който ви предстои. Вървете ръка за ръка през целия си път, заедно, не се разделяйте, мислете в една посока. Вървете и не забравяйте, че щастието е много крехко. И то е само във вашите ръце. Но трябва много обич за него, за да го опазите. Този тържествен момент, в който вие свързвате днес сърцата си един към друг, съдбите си също, позволете ми да ви поздравя с този първи рожден ден на вашето семейство и аз лично да ви пожелая много щастие, много обич и много-много деца по пътя на вашия съвместен живот. По стара традиция е прието първият семейен документ да бъде връчен на съпругата, за да може тя да бъде освен добра домакиня и да създава уют в семейството, да бъде все така хубава и все така щастлива и със своето собствено присъствие в новия си дом да донесе много-много щастие и топлина. Честито! Както овалът на златния пръстен няма край, така да няма край стремежи ви един към друг. Обичайте се, уважавайте се, нека любовта ви бъде безкрайна. Хайде сега да сложите калпите. Уважаеми кумове, от днес вие станахте законни свидетели на това бракосъчетание. Бъдете техни най-добри приятели. Давайте им добри съвети.
Помагайте им и не разрешавайте те да се разделят. Уважаеми родители, днес ние всички заедно изпълнихме решението на вашите деца. От днес те вече са законни съпруг и съпруга. Но за вас те винаги са били и ще бъдат вашите деца. Това се обръщам към родителите на булката е вашата невеста. И я приемете във вашия дом като родна дъщеря. А това е вашия зет. И го приемете във вашия дом като роден син. Уважаеми родители, помогнете на децата си да изградят заедно едно ново здраво семейство. А вие, скъпи младоженци, за да бъдете днес така хубави, здрави и щастливи, не забравяйте, че много това го дължите на вашите родители. А за да не угасва любовта ви, сега ще отпиете по глътка шампанско. И ви казвам, че първото шампанско днес след сключване на брака се пие на екс. Кръстика, да отвориш шампанско сега. Айде, кръстика. Ще отвори го. Момче! Момче! А, момче! Вече може тези, които... Айде, вече, она като Кирил, на като много кръци боя. Айде. На здраве! Пляскайте, пляскайте! Браво, браво! Браво, браво, браво! Бъдете винаги много щастливи! Не остарявайте никога един за друг! И нека първата ви брачна целувка да бъде сега на това място. Горчиво, няма да... Горчиво! Браво! Пожелание наистина да само хубави моменти, да не забравяте каварна и да бъдете все толкова хубави. Пожелавам ви искрено успех по пътя на живота. Заберете една сега с късмета, на кога да имате? Вървен ги тръпна за китърче. Само младоженците. Младоженците. Една. Ако го загубиш, ще ти издадем дубликат. Вече няма мърдане. Oh!
Oh,
Yes, it's aí!
Thank you.
meni kućni kaban žurna. Pozdravi specijalno. Yeah.
Ако са коли сте ги купиме, ако се деца сте ги гледаме, ако са коли сте ги купиме, ако са деца и ябава. Ничто,
Thank you.
Se domande
Yeah.
Оператору е шариска равната рек сервизи. О, коко шата, рамарис фатата, ирми франк. Кувато, нелията, репатол, сахачи. O istaloski romnatar, o fakpatar ismi frank. Amari kyuatar, o rechepalski romnatar eli frank. O zinepatar, o chaiski bivatar i kiz el evro. Ačo, či mam jati čia. Istrank vantar, o kyutenatar. Istrank to isniatar, mechiatar. Он е чванатър, о рафетоски ромната, лек микровунува. Корига. О седни юрайски ромната, о кадрията, о ту срай. Биби петрията, реки дяла, ага гошовски джиджата. О мусталовски ромната, о силвията, рели франк. O gilizarata, o chopareski romnatar, irmi frank. Irmi frank tamar imi tata. O nyartoski romnatar. O aijaiski romnatar, e gyorgai. O chopacheski romnatar, mi amailatar, ruzieta, stoleva. O anifatar, o aganurtieski romnatar, eli evro. O kadriatar, ametli samar kadria, o aganurtieski chiatar, eli evro. O lechmiatar, irmi frank, o pshikatar. O donaki baratar, o ruzieta, trisileva. O aeriatar, o demirinski romni, Gyorgai. O jambazeski romnatar, o kokiatar, irmi frank. Amari zinepatar, o goshovski romnatar, irmi frank. O metalatar, o meteeski diatar, irmi frank. O baratar, da, o semikatar, irmi frank. O zazoski romnik. O aneliatar, o murjovski romnatar, stoleva. Džižan aneliatar, o seletiski romnatar, eli frank. O fatmatar, o karabelaski boratar, eli frank. O budžinski romnatar, o atišatar. Ačatar, irmi frank. O elifatar, o saliski romnatar, eli frank. O bobo, o boškovski djata je on frank. O idejki borator, o zinjepatar, irmi frank. Numer jedno, numer dva. O kirečiski romnatar, ili on frank. O komšikatar, o ajšatar, irmi frank. O bibi sevdatar, ej Gyorgai. O demirator, o panchuski romnatar, tu i baktali i denis. Amari sevdjanatar, o sergejski chiatar. Mikser. O erjaiski romnatar, o eminatar, e kidjala. O ismetoski romnatar, o sanjatar, eli frank. O sevci kanatar, o mustikoski romnatar, eli frank. O pesatar, bebari. O sevci. O merdanatar, irmi frank. Zafer. Vusova, vusova. O sevinçatar, o ipramoski romnatar, irmi frank. O asiatar. Çocuski romnatar, irmi frank. İki adre ametoski romnatar, irmi frank. Let's go!
Оленчи Пантеро, Шаровски, Равнатър, Ели Франк. Оттопейто, Мириматър и Бахта и База. Нешке. Каето, Оленчатър, Оттопейто, Тоски, Равнатър, Еки Дяла. О, Чистоски, Равнатър. О, Фаматър. Еки Дяла. Лика, лете на кокът, така и колета. О, Мерси, Еки Дяла. О, Антишатър, Оресмейки, Баратър и Пахтон, Сървизи. Биби, Антишатър, Еки Оргай. Комплечи, Баняко, Антишатър, Окемайски, Ромнатър. О, Антишатър. О, Селбестарата, Ана, Майком, Шикатър, Катър, Ей, Пахтон, Чаршап и Комплечи. О, Мириматър, Обамчоцки, Ромнатър, Ели Франк. О, Мавишатър, О, Сенковски, Ромнатър, Ели Франк, Ало! Чалко, че? Ало! Ей, комплечи,
Boratar ajung janata. Oi, uti. O bonazeki Boratar, o chocolate. O Gilgenata, o Gilgenata pra Cuscupetica. Parece que ela chanta. Ei, Leila Tardai, Machica Paeski. O Ayor vai da Mediata, o Ayata. O Pra Mamata. O Bari Pra Mamata. O Bari Pra Mamata, o Ayata vem que orgai. Do Ixaranda. Me bibinas miata, me tia que na vez que o tia tá dobre este. Oh, bibinas miata, dobre este. Lá que na vez que se sente bem para ir de ela, para ter ir de ela. Onde te chata, roa, me Deus, que era uma tela de frango. Murat, aide. Agora aí, mami, chama. Dei xaranda. Spalna. E tu e deles? E o Kai? Pesquira! Completi! Massapo completi! Cherchapa! Eita, baixa com a Sinesi! A cateta se vê e para e nas pastelões, nas roxas na cata! Oh, Benatar,
Ölenler çatlasın, çatlasın. Rüzgar ölenler patlasın. Bütün elleri havaya
Şumara geri duraya, sizlere çalmaya. Haydi, haydi kopya. Yaşa, haydi. Şestay sifora. И да продължавам с кичета 16 тона специално за всички готини граши и аша.
demir asında bir çarşaf takına bulunuyor. Sağ olsun, var olsun. Haydi orkestra. Yaşa, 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 yaş